Това, което коментирах за съдиите, аз не го критикувам нито него, нито другите. Просто споделям мнение и не случайно много пъти и вас и подканвам да се опитате да дадете мнение компетентно. С навлизането на този ВАР, като че ли тези тримата съдии, които са на терена, говориме за живите хора, четвъртия съдия, нали? И той е жив човек. С този ВАР се създава някакво впечатление, че ние прекалено много разчитаме и се опираме на този изкуствен интелект. Еми, за какво са ми тогава тия са и до тримата и четримата? Като ние за най-елементарната ситуация, която в Европа не се изпира играта, даже със сигурност ни им дават сигнал в слушалките. Тук на момента ВАР. И ние накъсваме мача. Някой от вас правил ли си е труда да изчисли колко време губиме игрово заради ВАР, игрово, излишно време. Това са ощетени отборите, футболистите най-вече, може да има контузия и разбира се зрителите, които са и на стадиона, и вкъщи пред телевизията. Ето, питам ви. Това е което аз мисля. Значи сменяме изкуствени интелекти ми. Окей, за какво са ми тия съди? Аз ставаме 3-4 робота там да тичат да правят каквото им кажат от катафалката и приключват темата. Тъкма се огранича откъм диалог с тези съди и край. Тези роботи сигурно ще бъдат и глухи най-вероятно. За нас треньорите. Но ще получават сигнал по някакъв начин. Така че ето това искам да кажа между това сравнение. Защото аз наблюдавам и международни мачове, и то много, непрекъснато. Вие също. Надявам се, гледате между мен. Такова спиране и прекъсване играта, свързано с ВАР, няма никъде. За мен е повече от половината ситуации не са за спиране на играта. Една друга част от останалата, самите съди на терена трябва да вземат решение. И чак тогава, евентуално, някаква много сложна ситуация, несигурна, не сме видяли, тогава се обръщаме към ВАР. ВАР се превърна в основно действащо лице. При бяха тримата си и четримата, сега е ВАР. Това не може да продължава така. Ощетяваме футбол, ощетяваме футбола. Футбола и то много. Но ти кажи дали са подготвени. Що ме питате се мене? Я да чуя вашето мнение. Подготвени са бързи си? Що мълчиш? Подготвени ли са? Не, ма я ще задам. Що да не задам? Що се мене ме питате? Да, чуя вашето мнение. Ми окей, нищо. Сега пък аз питам. Кошки си смениме местата. В ролята. Удобно е. Удобно е в ролята от другата страна. Ако обичаш. Със сигурност. Как няма да засягам? Къде е вашето мнение? Къде е вашето участие? Поедваме само тук. Ще правим фотосесия и ме питате. Ама няма проблем. Питате, аз ще ви отговарям. Това е моята работа. Разговарям с него. Какво казваш? Моя въпрос е свързан с това, че в Англия правят много често така подобна статистика за колко точки са отнети на водещите отбори. Навсякъде, не само в Англия. Навсякъде. Има студия, има коментиращи и те са компетентно коментиращи. Според вас, колко е загубил ЦСКА 1948 от намеси на ВАР или не намеси? Имаме статистиката, но в момента не е деня за такъв тип коментар. Може би по-нататък. Аз го знам, седим и в офиса и така нататък. Аз съм го направил от самото начало. И къде сме ощетени от страничните фактори, къде ние сме си се ощетили сами. Значи това ми е работа, аз първо гледам. Ние къде сме сбъркали, какво трябва ние да коригираме. Но понеже то е свързано с това съдийство. Нали? Също така и други хора обръщат внимание на това съдийство и на този вълшебен ВАР, който едва ли не ръководи мачовете. То така се получава. Ай, не съм сигурен, че точно от ВАР ръководят отзад катафалката. Може би това време се губи за телефонни обаждания, за да се получи точната инструкция. И така, това си мисля. Прекалено много изкуствен интелект. Къде сме ние?
едно време разчитахме на съди, так, добър, лош. Сега вече се оправдаваме с ВАР. Оправдаваме се с ВАР. За да носи отговорност, аз търся ВАР. Но, за съжаление, ВАР греши повече от нас и то много повече. От нас нормалните.